Ако ядете късно през нощта, това се случва в тялото ви докато спите. Когато ядете късно, стомахът ви получава храна точно в момента, в който храносмилането ви се забавя. Стомахът работи допълнително вместо да почива. Принуден е да храносмила, когато трябва да се отпусне. Рискът от киселинен рефлукс се увеличава. Храната, която се намира в стомаха ви, се избутва нагоре, увеличавайки шанса киселините да се преместят в гърлото ви. Повишаване на кръвната захар. Късното хранене през нощта причинява внезапно покачване на кръвната захар точно преди сън. Съхранението на мазнини се увеличава. Тъй като метаболизмът ви се забавя през нощта, храната се съхранява по-лесно като мазнини. Сигнали за лош сън. Мозъкът ви получава смесени сигнали за храносмилане спрямо сън, което намалява качеството на дълбокия сън. Хормонални нарушения. Късното хранене влияе върху баланса на мелатонина и инсулина, което прави тялото ви объркано през нощта. Дългосрочни вреди с течение на времето. Късното хранене увеличава риска от рефлукс, наддаване на тегло, киселинност и лоши модели на сън. Тялото ви се нуждае от нощта, за да се възстанови, не да смила храна. Последвайте ни, ако искате да научите още интересни здравни факти.